честита Коледа! Аз съм Сашо от Варна и днеска реших да ви покажа малко от коледния дух на Варна. Решихме да се разходим малко по центъра. Зад мен може би виждате катедралата, която в момента явно е реставрират и е в ремонт. И най-вероятно не работи. Тук в дясно от мен може да видите една емблематична сграда за Варна, часовника. Малко дървото може би не се вижда добре. А тук в ляво виждате тази козирка. Тук е така нареченото място, където се чакат влюбените двойки. От тук надолу започва центъра и ние ще отидем, но ще ви го покажем след малко. Да вървим! Вече сме на центъра. Ще направим един общ изглед, да погледнете, който не е идвал във Варна или отдавна не е идвал. Подмениха се плочките. Това, което виждате, е театъра Стоян Бачваров. Наверно, малко хора знаят, че Ути Бачваров е негов внук. Така че той е на името на дядо му. Тук в близост може да видите, това е съда. Едно време беше партийния дом. Казваха, не партийния дом, казваха мусавета. А сега е съда. А шадраваните, които бяха пеещи, сега вече не пеят и са направени в коледен дух. Създават едно хубаво коледно настроение, но ние няма да се качим там, защото има много хора и все пак да сме малко по-надалеч от множеството, както казват, да се пазим. Има нови сгради построени. Тук тази сграда е чисто нова, която виждате, мисля, че е хотел. Архитектурата е нашата стара, мисля, че австрийска ли беше, каква беше на времето. Доста сгради се реставрираха, а много все още чакат финансиране. Тези сгради, които се реставрираха по някакви... с евро пари се направиха, но изглеждат наистина много добре, защото те бяха стари и в неогледен вид бяха. Това е общо взето центъра на Варна, а от тук надолу, по така нареченото Ларго, ще отидем до фестивалния комплекс. Малкото НДК, нашето варненско ФК, както го наричаме ние. Там не съм ходил, не знам, дано има нещо интересно, което да се види. Не знам дали видяхте коледната елха. То сега няма светлинки, тъй като те ги пущат вечерта да светят, но може би се вижда настроението. Има хора, има доста хора и времето е много хубаво, няма вятър, за което съм благодарен и надявам се да се чувам добре. Сега ще отидем към ФК-то и ако видим нещо интересно, ще го покажем. По пътя към фестивалния комплекс искам да ви покажа тази сграда, която собственика и на времето е ходил в Нью-Йорк и се е впечатлил. Там има една такава сграда на един ъгъл, която е доста по-висока, но за нашия мащаб тук човека е построил, не знам колко етажа, 1, 2, 3, 4, 6 етажа е построил, като за България това е било нещо много добро за времето си, висока сграда. Тя е може би на един век и както виждате се намира в добро състояние. От тук ще продължим към ФК-то. Вече сме по средата на пътя и реших да ви покажа тук това място, което лятно време е шадраванче, не шадраванче, ами да, като шадраване, обаче излизат от различни места вода и децата се веселят. Сега зимата то не работи, но лятото работеше, беше много ефектно, децата много се радваха. Ето още един изглед от Варна. Даже с музикален фон. Там има един човек, който свири на акордеона. Стари градски песни. Да вървим към ФК-то. Почти стигнахме в ФК-то, но сега се намираме до хотел Черно море. Той беше най-високата сграда във Варна едно време при социализма. Тогава е построен. Може би 78-а или 80-та, не, 70 и някой е построен и беше най-скъпия хотел тогава едно време, мисля, че 16-етажен,
доста е голям, но в момента тече някакъв ремонт, не мога да ви кажа точно. И под него се намира и ФК-то. Вече сме пред ФК-то. Може да видите нашето малко НДК, така наречено. То беше построено след като се направи НДК-то в София и също е една много качествена сграда с много зали. Фоето е много добро също. Още от ученик съм го посещавал. И зала номер 1 беше нещо най-хубаво за времето, което съм гледал кино там. С Dolby, стерео, сараунд ли беше системата. Наистина да гледаш кино там беше добре. За съжаление, ресторантите наоколо никой не работи. Всичко е затворено, но какво да се прави? Времената са такива. Надяваме се 2021 да я посрещнем вече с отворени обекти и сега ще ви покажа и откъде започва морската градина на Варна. Да вървим. Нашата последна спирка е тук, на входа на морската градина. Както виждате, има много хора. А това е морското казино. Една емблематична сграда за Варна, която обаче беше дълго време в ремонт. Сега е реставрирана, изглежда много добре. И оттам, всъщност от нея, от тук, от тези алеи, започва морската градина на Варна. А тук долу е аквариума и също е, всъщност от тук нататък морската градина стига почти до морска гара, така да го нарека, но най-доброто място за разхождане е от тук към Пантеона, така наречения паметник едно време. Някой ден ще го покажем и него. И днес има наистина много хора. Цари едно коледно настроение. Хората са усмихнати, засмени са. И ето буквите. Тези букви, които бяха направени скоро време, всъщност много хора се снимат с тях. Да, интересно е да се види. Ето, това е изгледа. А този слънчев часовник, да ви кажа, е още от моето детство. Те го реставрираха отстрани, но той си е същия. Той си е същия. Хубав изглед, да, хубав изглед. И искам да завърша, да ви пожелая пак. Бъдете живи и здрави и от ряна по-корави. Нека във всеки дом да има здраве, любов, късмет, пари и все щастливи дни. Това е днешната разходка от град Варна. Надявам се да съм допринесъл с нещо за вашето добро настроение и да ви пожелая весело изкарване на новогодишните дни. С вас беше Сашо от Варна. Чао!